Знаете ли колко често жените ни казват: обичам дантелата, но отзад да не се впива. Молим ви, създайте модел, който не се впива. Е, слушаме и изпълняваме. Какво каза за пакет Invisible наша клиентка, която бързаше да ни напише веднага след като взе пратката си? Никога не съм вярвала, че бельото може да ме накара да се чувствам така. Особено отзад все нещо ми се впиваше, личеше и мърдаше. После открих тези бикини с удобна дълбочина, нежна еластична дантела и форма, която не ме предава. Чувствам се прибрана, гладка и женствена. Дори мъжът ми забеляза самочувствието ми, когато ги сложих. И най-хубавото, не усещам, че ги нося. 5 броя и всичките ми стоят сякаш са правени за мен. А ти пробва ли бельото, което ти дава това самочувствие и увереност? И не забравяйте, че може да комбинирате различни цветове и размери. При поръчка на 2 пакета получавате подарък още една бикина.